Здравейте пак, хора! Ние пак играем жълто бебе. Днеска пак ще да вършим. Айде да вършим пак. Добре, започваме от сега от това ниво. Както знаете, ние видяхме динамичното око, как се ядоса бебето и Роби ни спаси, нали? Сега да видим Роби дали е добре. Или лавото нещо. Да го сложим, за да направим отвара. Какво беше това? Айде да вземем. Айде да добре. Да направим отвара. Розово и... Айде да направим жълто отвара. Първо. Да. Коне синьо. Розово и синьо правят жълто. Али да направим. Тая играчка ма следва. Да го тръпнем. Ото. Махай се. Али да вземем шенса. Какво ма гледаш така, бе? Гори. Я чакай. Там има листа. Така можем да... Като бебето гори, можем да изголим телата. След те у нея листа ги изголи. Тая крачка ми следва. Стой с бебето ти играчки. Али да вземем бебето и да го качим на Роби. Роби, заповядай едно бебе да съглиш. Аз стивам горе. И бягай натам. Това ми е любим. Бе, ще убивай. Ще убия. Ти. Тая играчка ме следва. Махай се, бе. Ще убия. Чакай, не виждам нищо. Вземайки. Чакай малко. Так. Каква тазата? Какво правят тези левери? Какво става? Бебе, здрасти. Нали не си дявол, бе? Какво правиш, бе? Ще убияй. Малко му. Слизам долу да го взема. Днеска ще довършим цялата игра. Няма да го пропуснете, така че стойте до края. Какво правиш, бе? Разтвори го. Къде натръгнат натам? Тук. Затваряй! Вземи това, за да го затворя там. Затвори го! Роби, къде си? Искам да... Добре? Майко, тая игра е чудесна. Обожавам жълтото бебе. Там е. Али да таковаме тук, да слезем. Ти как се телепортира, малък? Какво? Махай се, бе.
Това роби. Роби. Стой, така роби. Дано някой да не те отклани. Това да го сложа и тук мисля. Ай. Има още едно такова. Да го сложим там. Вот. Встава. Сгубяла се. Вот. О, иска два. Бегай. Иска, бегай. Вот. Бегай. Не бе. Мамка мучи. Ай бе, бързо. Не те роби, чакай. Майчице. Какво беше ти, бе? Айде да ще последвам Роби, мисля. Той иска малко да пие гориво. Айде да сложим това там. Да го оставим да се почине. Какво? Роби ми спасява живота. Роби, не, това е опасно, не го прави, ние ще се спасим. Роби, не, молята. Ще умреш така, може да е по-силен от тебе. Казах му. Роби, молята, не, казах ти. Идва сега към мен. Това е края. Какво? Майко! Роби, добре си? Спойно, Роби, ще оправим. Какви са тези неща? Забранено за бебета. Какво става? Каквото? Хайде да го пъкнем там. Знаете ли сега какво ще ни срещне? Искам да спася Роби. Я не вим какво ще ни срещне. Дано да не умрем от него. Дано наистина. Защото не искам да умра. Не, страх ме. Дано да ни срещне бебето. Ото. Какво става, бе? Ото. Добре. Това не знам какво е. Ото. Майко! Това ме стреса! Ото. Демонично око? Добре. Докторе! Не. Защо това ме обратно? What the fuck? Ще се срещнем в следващото коледно видео на Коледа. Чао за сега.